Ah, uma tona é à pulch. Iskam škuat. Are, molim se, nekad daj da idem škuat. Iskam škuat. Слушай този рап, започваме пак. Аз съм си в нас, но Митко не е в тях. Хващам се на бас, че точно в този час Митко дава газ от Бургас право към нас. Вчера взех листа, качествена трева, но прекалено слаба се оказа тя. Не ме задоволя, затова сега търся нов начин, по който да отворя света. Доколкото разбрах, негъра не е в час. Имах си хаос, той да спре да пужи хроника. При 4 години обирахме всеки фаза, без трева настъпваше паника. Не мога да си да и да трая това. Ще се споразумя, но с обстоятелства. Ако той изкара банкнота и слезе до шопа за нова стока, примерно кока ще се спусна по потока.